Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да си направите снимка с определени размери, която да ползвате за различни цели. Най-добрият сайт за това е canva.com. Разбира се, предварително трябва да имате създаден свой профил. Виждате, че има различни темплейти, които можете да ползвате. Но ако искате да направите своя собствена снимка с дадени размери, натискаме тук Use Custom Dimensions. И излиза ширина и височина на снимката. Например, искаме да създадем снимка с размери 2048 пиксела на 1152 пиксела. Натискам дизайн. И се появява този темплейт. След това трябва да си кача снимка от компютъра. Това, което мога да направя, е да си избера от собствените снимки. Натискам тук Upload your own image. И избирам снимка, която обаче да бъде с по-големи размери, защото когато разтегля малката снимка, се получава нещо не толкова добро. Как мога да разбера коя снимка е с по-големи размери? Когато така поставя курсора, веднага се вижда какви са размерите. Тази снимчица е малка и не мога да ползвам. Ще си избера някоя по-голяма. От всички снимки, които съм качила, ето тази също е маничка и тази е малка. Ще си потърся някоя по-голяма. Например тази. Ето вижте, размерите са 2560 на 1600. Достатъчно голяма, за да мога да ползвам. Цъкам върху нея, отваряме и тя се качва в програмата. Цъкам върху снимката. Тя се появява тук, само че е с малко по-малки размери. Разпъвам. Така. След което натискам Download. Отново Download. И ето вижте тук долу. Снимката е вече при мен в моя компютър. Мога да отида на Downloads и ето я, тази снимчица. Мога да я ползвам за каквото желая. Вижте размерите. 2048 на 1152. Ако това видео ви е харесало и искате да получавате още такива обучителни видеа, станете член на моя YouTube канал. Благодаря за вниманието!